Айде, скъпи приятелчета, здравейте отново! Току-що ни пристигнаха от автовозите два много интересни автомобила. Защо са толкова интересни? Защото днеска няма да гледаме някакви супер топалки, а по-скоро искам да покажа автомобили, които стъпват до България за по-малко от 15 000 лева. Всъщност този Ford Explorer стъпва точно 14 900 лева в състоянието, в което го виждате. Ела да ти покажа какъв е удара. Ето какво получаваме за 14 900 лева. Автомобил е с натисната врата и счупена предна броня. Толкова е малък удара, че може да видите дали има нещо засегнато вътре. Фара е напълно здрав, казанчето е напълно здраво, подкалника е напълно здрав и смятам, че тази кола със сигурност ще дойде максимум 20 000 лева на пътя. Като цяло клиента, който ми се обади и поръча този автомобил, искаше точно да купиме Ford Explorer, един доста така екзотичен автомобил за България, но бюджета на клиента беше под 20 000 лева колата да стъпила готова на пътя. Да, имаме гръмнали ербеци, но пък това са едни от най-сладките коли за закупуване оттам. Затова успяхме тази кола да спечелиме от ниската цена от само 2100 американски долара и затова идва толкова ефтина до България. Хубавото тук е, че тавана се сваля доста лесно. Ще ви покажа в отделен клип как ще ремонтираме този автомобил. Перфектният семейен автомобил. Кожени седалки. Доста екстров автомобил. Дори имаме климатронице отзад и подгряване на задните седалки. Автомобила безпроблемно става на газ. 3.5. Мисля, че беше около 290 коня. Не е с директно впръскване. И като цяло този мотор го слагат на доста фордове. Има доста екстри автомобила. Разбира се, класиката за Форд да се движат педалите напред и назад. Имаме, разбира се, 4x4 с различни режими на шофиране. Подгряване на седалките. Знаете ли кое е интересното при тази кола? В миналите клипове съм ви споменал, че AutoMall докарва автомобилите до България с твърда цена, която е описана в договор. Цената на този автомобил, която съм дал на Жоро, още преди да купим колата, е 14 900 лева. Без нито една стотинка излишни разходи. Каква е идеята на това нещо? Колата ви ще бъде докарана точно за толкова пари, колкото пише в договора. Няма такива неща от сорта, тук знаеш ли, защото ти е голяма колата, излязоха още 300-400 лева. Не, това всичко е за моя сметка. Това не са някакви супер коли, не са някакви мега топалки, но пък смятам, че са едни доста бюджетни автомобили, които може да се закупят от Америка и Канада. И като говоря за бюджетни автомобили, BMW 335 2015 година, стройка мотор 306 коня, 8 степенна ZF кутия, стъпва точно 13 200 лева до София. Клиента, който ми поръча автомобила, всъщност си е майстор. Бюджета, с който искаше колата да стъпи на пътя, е 25 000 лева, като смятам, че като смениме капак, броня, фар, радиатор, греда, с цената, която идва автомобила до България от 13 200 лева до 25, не знам какво трябва да прави на тази кола, сигурно ще е някакъв зверски тунинг. Големия плюс на този автомобил е, че е претърпял някакъв тунинг, сложили ето тези ролбари, което за късмет на клиента доста сериозно е предпазил автомобила от по-сериозни щети. Интересното при този автомобил, скъпи приятели, е, че клиента, който ми го поръча, каза да му играе колата до 8000 канадски долара, а ние успяхме да я спечелим на търга точно за 4000 долара. И мисля, че това е една огромна разлика в цената. Това е положението, скъпи приятели. Когато сте запознати и знаете какво търсите, нещата се случват доста добре. Ела да видим какво получаваме вътре. Пълен М пакет, асистент за ленти, пера на волана даже имаме тук. Имаме подгряване на седалките, имаме и подгряване на волана, разбира се, за автомобил, който идва от студена държава. 360 градусови камери, парктроници, следене на предния автомобил, черен таван, навигация. Няма да палиме автомобила, разбира се, защото имаме спукан радиатор. Няма смисъл се правим на шумахери. Я видим отзад какво е положението. Червени седалки в комбинация с син металик. Гледай даже какво имаме тук. Спортен автомобил с луксозен привкус. Штори, даже гледай какво имаме тук. Бре! Генерацийка, разбира се, с М буква. Вижте за какво става въпрос. BMW-то си е BMW, бате, гледай. Туп, хладилник мраз. Гледай за какво става въпрос. Уникално. Да, не е някакъв космически кораб колата, но пък за сумата от 13 200 лева, мисля, че си е топ оферта. Да направим специален епизод за това BMW, когато е завършено, да видим на каква цена ще стъпи на пътя, как ще изглежда и какви са впечатленията от клиента, дали е доволен. Айде сега да викам пътната помощ, да си прибирам форчето в сервиза и да запретвам ръкави и да видим какъв ще е крайният резултат.
Ако искаш да видиш тази кола как ще бъде възстановена, не забравяй да цъкнеш камбанката, да се абонираш за канала ми и да следиш с нетърпение всяко едно видео. Чао и до скоро!